Пример за професионализъм. Изключително и скромно момче. Сега обаче стигаме до категория до 81 кг. Милен Пълнов, червения ъгъл в победа Черноморец срещу Давид Манукян, Ботев Пловдив, Синагъл. Милен Пълнов под бурните аплодисменти на публиката. Можем да очакваме един много интересен матч. Манукян безспорно е доста класен състезател. По титулование. Но обаче дълго време имаше проблеми с носа, претърпя 2 или 3 операции, така че ако Милен се умее с силните си удари да предизвика кръвотечение. Да. Това явно се знае от Милен, знае се от личния му тренер Цветан Попов и Радослав също така, които са треньорския щаб на победа Черноморец, но началото на срещата е дадено. Давид има предимство, защото много добре играе с крака. Един от боксерите български, които най-добре играят с крака. Много спокоен. Пълнов тръгна в атака. Да, Милен знае къде е неговия шанс. Трябва да го използва, но Давид е много подвижен. Обратен гард. Също притежава и тежки удари. Милен също е физически много силен. Да. Да, минимално превъзходство за Манукян в момента. Това беше в ръкавиците. Много подвижен е арменеца с българско гражданство. Много скромно момче също. Изключително добър като човек, като характер. Малък е опита на Милен. Този аперкът не може да се отпусне Милен, не може да отпусне по-дълго крушето. Тук добра защита, добро потапяне. Опит му трябва. Милен няма равностойни спаринг партньори в нашия клуб и това е голяма болка. Няма равностойни спаринг партньори. Той беше поканен на лагер от Ангел Ангелов, но тъй като има ангажименти с завършване на образованието си, отказа този лагер. Иска да завърши и тренира при местни условия. Много съзнателно и съвестно момче, който се раздава до край в тренировката. Край на първи рунд. Може би 2 или 3 точки води Давид. Може би. Но противник като Милен е опасен до последния гонг със своя тежък удар. В Бургас предполагам, че с Спас прави спаринги. Да, но Спас играе същата игра на Давид Манукян, като си има преди, че и по-лек бяга и не влиза в размяна на ударя. Шанса, при стила на игра, който притежава Милен, шанса му е при директна размяна да надиграе. Противника да го разбие с удари. И до сега винаги е имал успех, когато е играл с боксери тип файтер. Неговите загуби в България са в последно време от Емил Кръстев, Тракия, нашия национал. И има 2 загуби Милен от него. Не можа да го надиграе, тъй като той е много подвижен с крака. Така е играта и на Давид. Но Давид притежава и много тежък удар. Той идва от категория 75 кг. Давид, където с Дмитрий Осагин просто няма атракция за публиката. Серия в стил Роки. Да. Избяга арменеца от това единоборство и в дистанция играе.
Точен десен аперкът на Милен. Давид посочи, че е в гърба, но по-нисък е Милен и това го затруднява при действията му срещу Манукян. Иначе много мъжки води боя. Адмирации за това 18-годишно момче. Напълно, може би, равностоен. Да. Може би казваме. Леко се вижда, че Давид е по-отпуснат и по-рутиниран. Да, може би. По-рутиниран. Минимално превъзходство по точки. Добре, тук Милен влезе в клинч. Точно така трябва да се играе с боксер като Давид. Да се пуска, да не пускате далечния левия прав, да влиза да попада в главата му. Тук точен десен на Милен. Трябва да отива Милен напред. Интересна среща. Интересна среща. Несъмнено, може би един от най-интересните финали, като атракция на зрителите и като изпълнение на двамата боксьори. Още повече, че Милен е бургазлия, наш боксьор. Край на втори рунд. Можем ли да опитаме да разберем точно точките? 4 точки, разбирам, че е разликата в полза на Милен Пълнов. Да, това е много интересно. Явно втория рунд доста удари са попаднали. Да. Явно, че ударите на Милен са били така с по-отчетлив акцент и са зачетени от съдите. Между другото, много от ударите на Давид попаднаха в ръкавиците на Милен и в темето му. Така че, може би, от тази гледна точка съдиите имат право. Може би Давид пласира и удари в трупа, но вероятно съдиите са отчели, че те не са с цялата си им тежест и затова не са отчетени. Докато ударите на Милен са тежки. И между другото, той е такъв стил боксер, че при него почти всички точни удари се точкуват, защото са нанесени с максимална сила. Сега Давид, ако разбра, че губи, ще тръгне и тук сега ще стане наистина. Безспорно интересен да бъде. По-бърз е Давид, изпреварва Милен. Видно е, че се опитва да компенсира разликата. Да. Активно започна, но Милен е корално момче. Трябва само да не допуска някой насрещен удар, както няколко пъти се случи до момента. Допуска насрещни леви. Поумори се като че ли Милен. Добре трениран е Давид. Остана Милен на едно място. Още нов удар получи. Тук превъзходството на Давид става явно. И той е Милен явно като че ли физическа не може. издържливост. Да, не можа Милен да намери верния начин, както игра през първите два рунда. Увисват ударите му. А и не изглежда толкова свеж вече. Не, Давид дигна темпото. Трябва да се работи Милен най-вече върху защитата си. Тя безнаказано тези леви прави. Доста удари получи. Нов получи малко. Да. Още не. Безспорно рунд за Манукян. Да, и то убедителен рунд, за съжаление. Разбирам, че 4 точки изостава в момента. Реално. Нормално, действително след това, което се случи в третия рунд. Сега остава последен рунд.
Ще успее да се събере Милен, да изтиска всичко от себе си и да се Надявам пребори се. с Давид Манукян. Надявам се. Така вие го следите почти всеки ден, Да. близо. Какви Да. са му волевите качества? Много силна воля. Много силни морално-волеви качества. Просто мъжко момче, както се казва на спортен език. Човек, което не се огъва, което се раздава до край в тренировките. Пак казвам, недостатъчният му опит му прави лош номер. Той има едва 25-30 мача в кариерата си, докато Давидовите са над 100. Все пак Милен е малък на години. Да, 18 годишен е, но бъдещето е пред него. Трябва да има какво да още да подобрява в защитата си, в играта си с крака. Играта му с крака не му е най-силният елемент. Сега отново превъзходство на Да, Манукян. единични удари на Милен влизат, но те не затрудняват Манукян. Докато при него и левия прав, и левия аперкат влизат, трябва Милен да работи сериозно върху своята защита. Да, предпочете треньорът Свян Попов да спре Милен. Нямаше смисъл този матч да продължава повече. Явно, че на този етап Давид е по-добрия боксер. Пет точки разлика за Манукян до момента, 24 на 19. Не изигра Милен най-добрия си матч, но С това адмирации за тези млади момчета, които имат коража да се изправят срещу по-опитни съперници. С това участието на бургаските боксери в този шампионат приключи. 3 финала, един спечелен, който оценка. 4 финала. Всъщност 4 финала, 3 загуби на финалите. Добро представяне. Представяне според очакванията.